Можете да почетнички побъдам. Здраво, ние сме тим от НАПРО с тим, що засилива земеделският сектор. Аз съм Мартина. А аз Виктория. Нашият тим се състои от 6 члена и покрай нас е още тройца, Георги, Трайче, Панчи, нашият ментор Мими Тончева. Нашата тема на проекта е под тематиката на дръжливото земеделие, накратко да обясним откъде ни дойде нашата идея за ovo и напрема. Що е това дръжливо земеделие, как можем да го знаем много? Одръжливото земеделие ни представя производство на храна, което са темели на равнотежа между природата, икономията и обществото. Нашата цел е да я обезпечиме нашата квалитетна храна за другото и при това да не се унищуват природните ресурси, както що се почвата, водата, въздухът и биологичната разновидност. Одръжливото земеделие ни представя како отговор на климатските фактори, промени со рационалното користење на вода и прецизно наводнување на приносување и системите и се намалува зачинувањето с големата отпорността на посеви, суши и други природни непогоди. Одръжливото земеделие е покрај еколошката одръжливост и социјалната улога. Тоа ги поддржува и локалните земеделци да осмочат развој на руралните средини, да создаваат услови за долгорочно производство без исцрпување на природните ресурси. Со други зборови, одржливото земеделие представува како клучен пат кон здрава иднина за човековата животна средина и равнотежа. Како можеме да знаеме што е тоа развојот на дигиталната технологија? Развојот на дигиталната технологија ни придонесува развој на пазарот на одржливото земеделие и производи. Одржливото земеделие е позитивно и влијае кај туризмот, кај агротуризмот, каде што туристите имаат можности да ги прегледуваат фармите, да учествуваат во обедите на плодовите и да ги свираат локални спелиецитети како домашните производи, што представува допълнителен избор на приходи за земеделските домакинства и значайна можност на развитокот на руралните средини. Ние тръгнахме како идеја баш од оваа гледна точка да го развиеме пазарот и локалните односи на пазарот во Струмичкиот регион. И Струмица е позната по квалитетните производства како градинарските култури и се надеваме дека со нашиот краен производ ќе помогнеме во развојот на агротуризмот и нашиот регион. Во Струмица имаме доста големи индивидуални земеделски производи кои нудат доста квалитетна роба на пазарот. Меѓутоа, нивното производство е непрепознатливо, пошироко во Струмица и освен близина на нивните населенија место или во самото населено место, односно ретко за знаење и кој знаел и кој слушнал за нив. За нашата цел да ја разработиме и нашата идеја како концептот на дигиталната платформа за поврзување на производителите на земеделските производи. Во Република Северна Македонија почесто е Струмичкиот регион се самиот развој на технологијата и големата употреба на интернетот, дигиталните платформи и станува како ефикасен начин на улеснување на продажбите и дистрибуцијата на производи и се намалува како пособите и други разводи. И се намалување на посредници. Ако си почнем. Ние учили се от земеделската тук решихме да направим една изключителна за състои от два дела. Квантитативен дел и квалитативен дел. По квантитативният дел бяха обхватени 85 производители и 76 пошукачи. Квантитативният дел се състоеше от разпрашване за мерене на нивото на интерес, проблемите на пласмани на земеделските производи, стечкият начин на купуване и изставането по дигиталната платформа. Во квалитативниот дел бяха платени 15 производители и 30 пошукачи.
Квалитативният дел се състоеше от интервюа, разговор, за да може да се идентификуват конкретните проблеми, речи, възможности, да може да се научат реалните проблеми, потреби и очаквания на платформата. Всички тия собствени податки ги анализирахме и ги обработваме, откъде ще помагаме на нашата работа. На нашите внимания да може да почувстваме, що доведе до това. Ако на решението колко са задоволни от постоянния начин на използване на земеделските производители, скоро 37% река да са задоволни, дека са много задоволни, а 60% река дека са делно задоволни. Що на това след по-насамочно и сравнително. На прашањето дали има за вашите производи на локалния пазар да се 76% освободени сега. Но на това след дека от тези 76% само 2% са много задоволни, 6% са делно задоволни и 46% задоволни са особено развивали локалния пазар. Що на това след изтържение на причини. Имаше както и колеги за своите производи на локалния пазар и като причини ги наведва недостатъчно на времето, което е най-големите причини, а колко са достатъчно трошки. Докато говоря за дигиталната форма, земеделците смятат дека ги избегнат допълнителни трошки за продажба и дека ги го изнимат другото на време за да ни запазят. Като най-голема следност на платформата, вие следва дека защита на време. Консумирате и разбирате подателите от квалитативната анализа от поставените прашки, с който време се случват прошивачите, купани земеделски производи, и 47% отговорни от своята високи реалните оставки прашки. Дали платформа за купуване на земеделски производи директно от глобалните производители, изпитаниците отговорни, които са приети 4% това, а 40% е отговорно дека е много важно производите да бидат директно от локалните производители. Защо ние смятаме дека това е важно за работата на локалните производители. За них най-големият предност фактор на купуване на земеделските производи е защита на време, а най-голяма грижа е измамата и манипулацията на земеделските производи. Далеко от ето земеделците, а друго да добият купувачите. Бидейки квалитетът на производите е много важен за прошивачите. Постои важна платформа, изпитаниците река декларират да ги потестили 32%, 30% ги потестили за определени производи, а 29% по време. За нас това изслушване може пресено да ги утвърдим и да ги изпълним проблемите в основно земеделските производи, да ги дефинираме функционалностите на платформата, кои користниците ги очкуват и да разумеят план за имплементация на дигиталната платформа с борба на проектна злоупотреба. Дигиталната платформа се става онлайн систем веб страна или е мобилна апликация, която е възможно на производителите на науките да се ползват, комуницира, продават, експонират производи или услуги като интернет. Значението на платформата е следното. Самата възможност на последниците. И с големи видимост на земеделските производи, се улесва комуникацията между купувачът и продавачът, организацията на продажбата се подобрява, а с голема и конкурентност на производство. Целта на нашата платформа е да обвързваше на земеделците директен пристъп до пазар, да оплати купуването на локални производства, да уреди високите уреден финансовия систем на продукта, да я уреди начинът на доставка, да оплати продължително влязък на земеделието. Платформата има исто така и и съдържа информация за следващите производители, начин на изхраната и екологичното производство. Користниците на нашата платформа се земеделците, прочувачите и административците на платформата. Функционалната на платформата е полезен и е представен пристъп до нея. Това е предвиден дежинаева, криране на профили, додаване на производи, предвиждания, превървания, невъзможно на онлайн и достава при платени. Като искаме да се достава. Като предност на нашата платформа ги смятаме, че данните
Това се недоволно Добре, нови майки е лоши невъзможно поръчка и комплексна организация за възможно. Улогата на платформата Позитивна работа на земеделството е това, че земеделците може да добият информация за цените на пазара, защитата растения, временска прогноза и нови методи на културата. Що значи ли като платформата има да ви служи само за продаване, тук и за съдобук на земеделски процес. Само изидата примера това и на защита влияние върху животните среда и животният развой. Те има намалуване на користения транспортни средства, подкрепуване на органско производство, отвод на храна, проводиране на държави и земеделски практики. Що да бъдат анализирани базовете на потребата от дигитална платформа, видят на отделни проблеми, за които се очуват земеделци. Това са ниски за откупни цени, завист от преките си посредници, несигурен пластман, недоволна информативност за пазарната вредност на производителите. Ограничен пристъп до подпочта от друга страна са потрошвачите, които са инвестирани за свежа и здрава храна, локални домашни производи, органски производи и директно купуват от производители. Ние, като тимка до засилова земеделска секция, направихме сами анализа, с който сами да направихме анализа на нашите яки и слаби страни. И кой са храните, за които може да се получи и възможността да се подобри. Како силни яки страни ние ги изтъчваме критично и представени през успеете и поддръжката от глобална економия, на улога на средниците и достъп на 24/7. Како нашите слаби страни след? Можем да предлагаме технологията пред политиците, можем да предлагаме технология и потреба от лаборатория за журналистите. Ако може да се ги доведуваме и поддръжка от общите институции на еврофондови, раз на онлайн купуване, раз на мобилна апликация, пошируване на пространство и база и добиване на нови дигитални услуги. Како закани са конкуренция в пространството от спорта, без регистриране, непрекъснато логистика на достъпа и промени в пазарните услуги. Закани, че това може да се получи в промоцията, нашата платформа била през социални мрежи, радиореклами, флаери, ставени настани, контакти до общини, опита води земеделците, работилници за палестинна платформа. След това нашата платформа има економически ефект от ефективизация на платформата, а това е като дозволим да на земеделците. На работните зърбини, от подобруване на животния стандарт и намалуване на силата економика. След това нашата платформа има економически ефект от имплементация на платформата, това е да дозволим приходът, да се замеделцат развоят на работните средини, подобруване на животния стандарт и намалуване на силата економика. Ова е линкът до нашата платформа и ви публикуваме нашите други студиоти да я кликаше визуално на нашата платформа. Сега добавим до интересен отдел на нашата платформа. Повече нашата платформа. С обучение на линкът влагаме до почетната страна, където тук има логото на нашия тим, логото на нашето училище, горе е лентата за новини и също така имаме десно ленти за придружници. Сега, новините се състои от 5 страници, като ще първа е домашната страна за нас, относно информация за нашето училище, после страната за продавачите, за купувачите и на крайната блог. Сега, исто така на страната има включено коя е целата на нашата страна, предностите и недостатъците. Това е информация, че така да обясня, където работи с ученици, и когато само да изпълним. Това, исто така имаме акционни продукти. Имаме на страната ценностни страници само за продукти, проведено по категории, но тук са само станали, които се сега акционни. Имаме продукти, ябко и шоколадни. Сега имаме зеленчук и ябки с по-добри шоколадни. Това имаме и лента за блогове. Тук видят ставени нещи. Повече блогове, планата на доклад, все повече да адаптираме в страната и води блогове се случват корисни за земеделците, имат програми и също така на бизнесуване,
Така. Долу имаме линк от нашата Facebook страна и Instagram страна. И с това нашите имаме Facebook страница и Instagram страница. А сега ще отчетете. Да. Ето, директно се случва нашата Facebook страница с линк. Пак има Instagram. Влад се. Isto tako pogledamo stranice koje su odlično naša zemljodelska struka i njihovo učilište odnosno druga vlada. Земеделска struka. Тук имаме слики от нашите ученици по нашата struka, които са тук в тренирования, от практичната настава, isto така и слични. По-долу, isto така имаме повече информация за нея и можности, които са за ученици да изучават по нашата struka, които са имате можности за полата на години учили. Тук има две страници, където ще пласирате вашите групи български преподавачи. Тук може преподавачите, защото има едно формуляр, да се дадат име, презумея, телефонски брой, продукти, всеки продукт, всеки продукт и информация стига до нас на администрация и не е прилога на страна. Ови са нашите партнери и фото, от другата страна, бъдените българи. Фото ми следва страна, това булъчи. Тук е цялостно всички продукти, определени по категории, сега да сега имаме овощи, зеленче, някакви ходове за понатък, за разно повече категории, повече продукти и все повече са разлепени страна. Ето, тук имаме сега зеленче, ало на овощи, горе сме. Ето. Повече категорията за овощи. Примерно, приписване на овощите. Тук, примерно, е всякаква друга работа. И своето представяне, че новите правите избираме. Примерно, вид на ядото, колична, килограм, може да се дода едва 2-3 килограм нахранено и ако сме не получи за купане, можем да дойдем точно. Тук фото ни изглежда на друга страница, казва, защото ако сме веки стигнали да купане, можем понатно за лавелата начин на платени. Така. Одим на Бог. Сега, крайните страници са поговорите, общо поговорите по силова страница, където ще ние тук да обявуваме все по-малко договори за земеделските резиденции, които са информативни, общо на всички са земеделски, бързо се информира. Видовдание за